България, знаете от късните ни новини от тази сутрин, тежка катастрофа край Монтана. Пълен с пътници автобус се преобърна след сблъсък с камион. Има загинала жена, много са ранени. Сега Биляна Борисова е на мястото на тази трагедия, за да разберем подробности дали автобуса и шофьора на автобуса е карал с превишена скорост или шофьора на тира. Здравей, Биляна. Здравей, Биляна. И какво е състоянието на ранените хора? Здравейте от така наречения фатален завой, който вчера отне живота на млада жена, а други 15 са ранени. Актуалното състояние от тази сутрин, 15 пострадали, един загинал, общо 8 души са настанени в Монтанската болница, петима от тях са в хирургично отделение, трима са с черепно-мозъчни травми, а други двама са в тежко състояние с тежки гръдни травми. Други двама са настанени в травматологията, те са в добро състояние. И една бременна жена с нощи, пътуваща в автобуса, се наложи да роди преждевременно. Тя също е добре, бебенцето също. Родило се момченце 2 кг и 600 грама. Нека преди това, преди да дам думата на главен инспектор Елвис Иванов от сектор пътна полиция в Монтана, за да разберем причините за катастрофата, да чуем какво казаха хората тук с нощи. Вие знаете ли какво е станало? Какво обадиха ви се? Нищо не зная. В момента съпругата ми и детето ми пътуват към Монтана за болница. Колко хора откараха? Много. Около 10 и повече. Да. Казах, че има жертви. Сега не знаем. Колкото вие знаете, толкова има. Мичи и жена, па не знам. Дали са още в автобус? Те са още долу под автобус. Файлен нормален лезе. Пътувахме си нормално и спокойно. И срещу нас видяхме автобус, който се движеше с голяма скорост. При разминаването се удари в задната част на ремаркето. На този момент от пътно-транспортното произшествие са постъпили в болница 12 пациенти с фрактури на крайници, с травми на гръден кош, с травми на шийни плешини. Една жена е в тежко състояние, в АГ е приета, бременна, в 8 месец. На този етап ситуацията е овладяна, чакаме евентуално още пострадали. Това, което е важно, може би да отбележим, че това тук е главен път Е79, международен път за Дунав мост 2 и обратно. Пътят е изключително натоварен от тежкотоварни автомобили. А каква е причината за катастрофата с нощи? На този етап е трудно да се бъде определена точната причина за пътно-транспортното произшествие. Точно на този пътен участък липсват някакви видими недостатъци на по платното за движение. По случай е образувано досъдебно производство, назначена автотехническа експертиза и в близките дни може би ще стане ясна причината за настъпване на пътно-транспортното произшествие. Още с нощи тахографа показа 100 км в час ще се е движил тежкотоварния автомобил, така ли? На този етап това са данните за пътно-транспортно произшествие, но през деня предстои извършване на още действия по установяване реалните скорости на движение на двете превозни средства и конкретизиране на причините за довели до това тежко пътно-транспортно произшествие. Каква е скоростта, с която трябва да се движат тук шофьорите? По принцип, точно на този пътен участък няма въведено някакво изрично ограничение на скоростта на движение, но общата максимално допустима скорост за движение на товарни автомобили е 70 км в час. Има ли вероятност и шофьора на автобуса да се е движил с превишена скорост? На този етап не мога да потвърда такова нещо. Какво трябва да се направи на този път или предстои нещо да се случи при положение, че тук всекидневно ставаме свидетели на катастрофи и с нощи, дори малко по-нататък, на няколко километра от тази тежка катастрофа, имаше друга с два тежкотоварни автомобила, за радост без жертви? Основните причини за настъпване на пътно-транспортни произшествия на въпросния пътен участък, или точно на този пътен участък имам предвид, не е някакъв недостатък на платното за движение. Основните причини са движение с несъобразена скорост. Предстои ли нещо да се направи на този участък? Да се ограничи движението? Малко по-нагоре сте надрали асфалта, само и само така да осуетите по-бързото каране на шофьорите? Да, действително, на около 1 км от този пътен участък се намира друг един
подобен пътен участък, за който бяха взети реални мерки за ограничаване скоростта на движение. Значи на този етап тези мерки дават резултат. Тепърво предстои анализиране на причините, довели до това пътно-транспортно происшествие и съответно взимане на адекватни мерки. И още нещо. Шофьорите проверени ли са за алкохол от тази катастрофа? Турският шофьор проверен ли е за алкохол, за наркотици? Какво се е дало пробата? Водачът на товарния автомобил е проверен за употреба на алкохол и за упойващи вещества. Резултатите от проверката са отрицателни. Задържан ли е? Водачът е задържан за срок до 24 часа. Това е, колеги, за сега от тук, от този толкова фатален път, който снощи отне живота на млада жена, а други 15 са ранени. А показателно в включването ти беше количеството камиони, които преминаха по време на разговора ти с събеседника. Благодаря, Биляна Борисова. Международен път. Път е 79. Макар да не прилича на международен път.